Здравейте, аз съм Пламен Петров и в рамките на няколко минути бих искал да ви споделя един от основните критерии, който аз лично използвам за това да валидирам дали съм си свършил добре работата в тренинг залата, независимо дали става въпрос за еднодневно, еднократно или полудневно обучение или за цяла лидерска програма, която е продължила цяла година. Вчера проведахме едно полудневно обучение в Zoom за ръководители на екипи и така, споделих на участниците този критерий. В края на 3-часовата ми сесия хората си казаха с какво си тръгват и ми направи впечатление, че тази сутрин все още в съзнанието ми е този критерий, който аз използвам. Видях, че имаше промяна в самата група, но нещо повече. Мисля, че е полезно всеки човек от време на време, особено хората, които ръководят екипи, и особено които менеджери, които управляват други менеджери, да от време на време да си правят така една проверка лично за себе си на първо място, използвайки този критерий, а използвайки този критерий по отношение на хората, с които работят. Какъв е този критерий за професионална зрялост на ръководителите на екипи? Той е много прост и е следния. Какво е нивото на поемане на отговорност за абсолютно всички проблеми в екипа? Ще го повторя пак и ще ви дам няколко конкретни примера. Какво е нивото на отговорност, което ръководителите на екипи поемат за абсолютно всички проблеми в екипа? Тук не става въпрос за поемане на вина, а става въпрос за поемане на отговорност за разрешаването на тези проблеми. И тогава, когато хората имат тази тенденция, и тя е напълно естествена тази тенденция, когато нещо не се случва както трябва, да кажат, нали, обстоятелствата са такива, другите хора са такива, вързани са ми ръцете и така нататък. На повърхността или на пръв поглед това може действително да е така, но ако влезнат и продължат с тази мантра, че заради другите нещо не се случва, това ще води до така една негативна спирала на взаимни обвинения и създаване на конфликти вместо разрешаване и сплотяване. И тук казвах, че ще дам някой пример. Нека да използвам един съвсем тривиален пример, който може да се случи в почти всяко производствено предприятие, а именно, да речем, че от склада изписват грешни материали, които отиват в производството. Когато отиват в производството материали, които не трябва да бъдат вложени, те и рано не могат да бъдат вложени, забавя се производството, трупа се така време, което е в режим на изчакване. И съвсем естествено е супервайзорите, тим лидерите, менеджерите в производството да си обвиняват хората в склада, че не са им изпълнили коректно заявките. Обаче, и ето тук идва, нали, измерителя. Ако тези хора, които управляват производствените линии, имат здравостта да кажат, не, този не се е свършил работата, защото на теорията то действително е така. Нали? Самия факт, че има грешни материали изписани, означава, че от склада някой е допуснал грешка. Но поемането на отговорност, което е измерител или критерия за професионална зрялост, означава, нека да погледна аз към себе си, аз да съм собственик, аз да поема отговорност, не да седя и да чакам да кажа, че някой не се е свършил работата, аз да поема отговорност, да вникна какъв е моят принос за това от склада да ми изписват грешни материали, особено когато се случва хронично. И първата причина е, че може би заявката от моя страна е грешна, т.е. склада се си изпълни много добре заявката, която обаче от моя екип е била още изначално грешна. Друга причина, поради която всъщност това е изследване на причините, по които аз помахам на този проблем съществува. Друга причина може да е, че дори да е оказана правилна заявка, т.е. техническата грешка действително да е в самия склад, забавям обратната връзка към склада или трупам материали, не отивам да ги върна, не ми се занимава, нали, чакам, карам се и общо взето помагам на този проблем да съществува. Друга причина, поради която може да има изписан грешен материал, обаче може да е, че примерно в склада няма достатъчно хора, бързат, допускат грешки или пък има достатъчно хора, но те не са достатъчно добре обучени и примерно допускат грешки в работата си. Но дали
този ръководител поема отговорност и казва да, аз имам проблеми и ще го реша, или отива и се кара с хората и вместо да се обединят, да си преполагам това обща цел на производството и склада е, нали, да си свършат работата, да имат експедиция. Дали това е нагласата на ръководителя на екипа или е нагласата да каже, че той се е свършил работата, ръцете са му чисти, някой друг е виновен. Ето за това ниво на професионална зрелост говоря. Това е нивото на професионална зрелост. Това, когато то се получи в повече хора, в една компания, тогава се случва една магия. Но с това бих искал да приключа, като ви поканя да видите какво е вашето ниво, ако използвате този критерий, доколко сте склонни да обвинявате, че някой друг не си върши работата, особено за хората от другите отдели, и доколко има нагласа, или особено ако ръководите други менеджери, доколко те са склонни да поемат отговорност и доколко да си измиват ръцете с някой друг. Това беше като така няколко секунди, по-скоро минути за споделяне. Хубав ден, пожелавам и до скоро.